Където има живот, има и смърт. Макар и че обичаме да си представяме, че нашата галактика гъмжи от технологични същества, способни да се свържат с нас, обратната страна признава, че всички култури се издигат и падат, което означава, че много космически общества вероятно са загинали отдавна. Модел, публикуван през декември, посочва някои неща за тези истини, като взема предвид честотата на смъртоносни излъчващи радиация свръхнови, времето необходимо за развитието на интелигентния живот, ако условията са подходящи, възможната тенденция на съществата да се самоунищожават. Анализът установи, че най-голямата вероятност за възникване на живот в Млечния път вероятно се е случила преди около 5,5 милиарда години, преди дори да се формира нашата планета. Това предполага, че човечеството относително закъснява в галактиката и че много от нашите потенциални партньори от другия свят вече не са наоколо. Кликнете 2 пъти върху екрана на видеото и по възможност се абонирайте за канала за още видеа с поредицата.